Целите определят поведението. Нека ти дам един пример с две момчета от Пазарджик. Измислям си ги в момента. Две момчета от Пазарджик по 25 години. Един акъл, едно образование. Израснали един до друг, живели на едно место, играли си в същия парк. На 25 години един иска да направи най-хубавите кафенета в България. Други иска да отвори едно кафе в Пазарджик и да изкара 2-3 хиляди лева. Разликата е целта. Поведението им е коренно различно. Целта, която си поставяме, променя поведението ни. Целта, която си поставяме, казва повече за теб, отколкото думите, които ми кажеш. И затова, ако искаш да разбереш един човек, какво пита го, ти какви сте целите следващите 10 години? И ще разбереш много за неговия характер. Докато гледах тези видеа за успех с нощи и ми попадна ми една случка, че човека, който е създал KFC, бил на 70 години в момент, в който е създал тази фирма. Така че